Thank <imitation> you. Здравейте отново, уважаеми зрители на подкаста на издателство Медениум. Продължаваме нашия разговор с историчката Елинда Иванова. В тази втора част ние ще си говорим за нейната книга, която е посветена на Американската война за независимост. Така, Американската война за независимост е един необичайен конфликт. Той поначало наподобява граждански стълкновения, но постепенно прераства в една война в истинския смисъл на думата, която а, има революционни последици след тения край. Какви според теб са основните предпоставки за нея? Безспорно, основната предпоставка е постепенното отделяне на двата народа, американски и английския, защото в крайна сметка американските жители, нека да си представим реално първо колко е било трудно те да стигнат първоначално до новия свят и новия континент. За, в момента за нас това е просто един 12 часов полет през океана, но тогава това е отнемало, пътешеството отнемало между един и 3 месеца, много от хората, които са се опитвали да го предприемат, въобще не са оцелявали. И тези, които са оцелели, в крайна сметка се озовават наистина на едно съвършено ново място, в което вече имат нови интереси, нови нужди, потребности, които в крайна сметка въобще не са, били отговор, не са получавали отговор от Британската империя. Така че действията на всеки индивид и нациите като цяло се водят от собствения интерес. А, Джордж Вашингтон казва, няма ли интерес, родолюбието бързо изчезва. Така че, да, основната причина е, че двата народа постепенно се отделят. А, ключово е да отбележим, че първоначално, когато започват тези стъкновения, всъщност колониите не са търсили независимост. А, това се избистри в последствие. Великобритания е има много много шансове да парира недоволството. А, да се опита да, да върне колониите в своето лоно, но всъщност това, в което в крайна сметка ги загубва, според мен, лично е младият и неопитен крал, който изиграва ключова роля в а, това да отдалечи гражданите на колониите от а, лоното на метрополията. Сред нещата, които отдалечават безспорно американците от англичаните, са данъчната, първо великата прокламация от 1763 година, която е дел на не само на крал Джордж, но и на неговия учител, тогавашния министър-председател Уорд Бют, който има силно проиндианско лоби около себе си. Така че великата прокламация реално дава огромни територии на индианците, докато за колонистите индианците са били една голяма напаст, с която трябва да се бъдат да, с която трябва да се разправят. Едновременно с това, те виждат от Великобритания едно такова снисходително отношение спрямо индианците и канадците. И а, едновременно с това Великобритания е на мнението, че а, американците трябва да плащат, защото те са ги въвлекли в крайна сметка в скъпата 7-годишна война, а, която, заради която британския въшен дъх нараства толкова много. Същност, може ли да ни кажеш повече за формите на, организ... формите на организирана съпротива в клоните и как протичат първите сблъсъци, които тези структури предизвикват? Така, всъщност, както споменах вече, това, което обединява реално американците е недоволството от даншната политика. Така че първата стъпка е и най-логична, тя е економически бойкот над британските стоки. Започва една кампания, наречена купуване на американското, отказ от носене на перуки, отказ от. А, купуване на вносни стоки а, замяна на английските и френски плотове с а, вълнени манифактури. Ромът е замененото уискито, което се е произвеждало в Америка, а чаят, който е бил обложен с а, данък, е абсолютно Ре, реално или първоначално се. Ориентират към контрабандистския чай, а в последствие пиенето на кафе се превръща в патриотичен акт, защото и заменя реално пиенето на чай и тази тенденция е интересно, че се запазва и до ден днешен американците консумират повече кафе отколкото чай. А, така че да, това са първите форми на съпротива реално срещу а, британците. След това а, с времето, съпротивата става все по-организирана и по-организирана, защото Великобритания отказва да направи необходимите отстъпки в този момент. Докато не се стигне и до първия въоръжен сблъсък Бостонското клане през 1770 година, а, като цяло напрежението, напрежението се. Пораства, бавно, нараства бавно и постепенно и Великобритания има опцията да, да парира това напрежение. А, но те продължават да упорстват в митото на чая, което води в крайна сметка и до бостонското чайно партии, когато 298 сандъчета чай от източно-индийската компания са изсипани в океана. Последвалото разследване не може да намери никой, който е склонен да свидетелства срещу виновните, въпреки, че е имало над 200 човека на свидетели. <сък> <сък> така, че да. След Бостонското чайно партии Великобритания приема поредица от закони, наречени принудителните укази, с което това е една от финалните стъпки, с която дистанцират колонистите. И в крайна сметка това, което се случва, е, че Първите въоръжени изблъсъци а, са край Лексингтън и Конкорд и след това битката при Бункер Хил. След, след което американците вече установяват, че няма смисъл да, да се опитват да намират обща, обща среда и компромисно решение и обявяват своята независимост. Какво се е характеризира първоначалният етап от а, войната и кои са най-важните събития, които го съпътстват? Началото на войната започва крайно неуспешно за американците. В крайна сметка тяхната армия е тъкмо създадена от а, буквално след обявяването на независимостта Конгреса решава и че ще създаде първата американска армия. Това са хора без реално военно обучение без военен опит. Така че не е не е изненадващо, че първоначално няко... първите битки и първите кампании са неуспешни за американците. А, инвазията в Канада е неуспешна и не води до желаните резултати. Те трябва да си подсигурят сила спрямо британците, което не успяват да направят. Но реално това, което успява да обърне Нещата в полза на американците, не само като обществено мнение, но и като тяхната, самата тяхна вяра дали могат да се справят и да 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 извоюват своята победа. Тяхното самосъзнание е битката при Лонг Айланд и битката за Форт Вашингтон. Всъщност битката при Лонг Айланд е успешна до, до голяма степен поради изненадващия фактор, те нападат деня след Коледа на 26 декември, като минават през заледената река ДОР. Въпреки това, американската армия, въпреки нов открития успех, страда от тежка епидемия от TedрSharka и а, назначенията в армията изтичат много скоростно. А, няколко американски победи се случват основно поради грешките на Великобритания, както и цялостната кампанията от 1777 година е успешна благодарение на грешката на Великобритания в това да одобри два противоположни и противоречащи си плана, което се случва основно поради недоброто запознаване на британските Британските лидери в а, географията на района и реалните възможности а, какво да се случи. Едновременно с това, през 1777 година, американците а, м, реорганизират армията си и това е от изключително значение за това, те да успеят да се справят с а, новите предизвикателства. Втората битка за Саратога е повратната точка във войната. А, защото те успяват реално да накарат един от британските генерали, наречен Джон Бургойн, да се предаде и ам, пленяват него и остатъка от мъжете му, които са били 5700 човека. Така че това е реално първата значителна победа и първото нещо, което. Кара не само самите американци да повярват в успеха си, но и Европа да погледне с друго око. Да, ти пък мога да използвам като препратка последното, което каза. Тези събития, за които си говорим, наистина не се развиват в а, вакуум. И сега може да насочим погледа към а, това, как външния свят гледа на, на тях и доколко значима е родата на. Великите сили, и каква и какъв характер има тяхта на место, всъщност, в американската война за независимост? Всъщност антагонизма между Великобритания и Франция продължава през целия 18 век. Така че, когато вижда възможност да се противопостави на Великобритания, реално Франция а, започва да финансира американците още, когато те са в състояние на бунт. Но след битката за Саратога и другите американски военни успехи, Франция се чувства сякаш е възможно да открие съюзнически отношения с новосъздадената държава. Същност, съюзниците са ключови за американския успех. Благодарение на тях фокусът на британците се измества и то тъкмо на време, защото американците не разполагат с достатъчно ресурси а, в, случай, че това, в случай, че този конфликт се превърне в война за издържливост. Стана ясно от думите ти, че економическите противоречия имат същностно значение за противоречията за началото на конфликта. Не се повтарям какво. Може да ни кажете за този аспект в военновременните години? Как, как се отразява всъщност бойните действия на, на, економическия живот? На британската економика, всъщност тя е в окаяно състояние след края на Седемгодишната годишната война и, камп... и американската война въобще не помагат, защото всяка кампания е средно е около 12 милиона лири, това, Заради това е необходимо те за пореден път да вдигнат стоиността на поземления данък, който скача на 4 шилинга върху всеки паунд. И търговията страда, тъй е като вносът и износът с колониите са рязко преустановени. Американската економика, първоначално а, войната с Великобритания се отразява много благоприятно, защото отпадат всички ограничения, свързани с нейната търговия. Откриват се много, много нови пазари. Пред американците, допълнително това пиратството и контрабандата процъфтяват, които са ключови всъщност, за американската економика. Но вече след като войната навлиза в по-напреднал стадии, всъщност се оказва, че американците нямат достатъчно парична циркулация. Конгресът започва установяване на кредитиви и печатането на банкноти, което от своя страна пък обесценява валутата и води до покачване на инфлацията. Към 1780 година са влети около 400 милиона долара и инфлацията започва да придобива притеснителни ръстове. Самия континентален конгрес среща трудности с даншото облагане, също както и Британската империя. И в крайна сметка, всъщност щатите са по, трябва да поемат ангажимента към това да финансират армията. Това пък от своя страна води до проблеми с дисциплината в армията, тъй като заплатите не са изплащани на време. Но в крайна сметка, това, което спасява американската кауза, е са финансите на съюзниците им, и Франция и Испания които им предоставят кредити на стойност около 10 милиона долара. Добре, сега може да ни кажеш как завърша войната, всъщност, кои са решителните събития, които накланят везните в едната посока и в последствие има много така продължителни, би бих казал, интересни и мирни преговори. Какво може да ни каже за дипломатическата борба и за а, мирните споразумения, които се подписват в резултат от нея? В крайна сметка това, което притиска всички да приключат войната, са точно финансовите проблеми, тъй като никой от участниците няма достатъчно финанси да продължи да воюва. И започват да се търсят методи и начини да се достигне до някакъв компромис и да се ам, стигне до премирие. В крайна сметка Америка е големия печеливш от тези мирни договори, те успяват да отвоюват своята независимост, признаване на границите си, както и право, за, право на корабоплаване по река Мисисипи, право на риболов край Нюфаундленд. Но тогавашният кабинет на Великобритания наистина се нуждае от някои отстъпки от американците, за да може да представи предложените мирни условия пред своя, пред своя парламент и общественото мнение да ги приеме в крайна сметка. А, в Франция е доста по-ангажирана от ситуацията в Източна Европа, където е на път да избухне нова война между османците и Русия, в която, която в крайна сметка избухва през 1787 година. Така че реално Франция също в крайна сметка се оказва готова и склонна на компромиси. А, това, което цементира британската позиция, че те успяват да, вклю... да сключат отделен мир с американците и следователно стават по-малко склонни на отстъпки спрямо Франция. Но това няма значение, тъй като тя е готова на отстъпки, стига в бъдеще да получи подкрепата на Великобритания в решаването на а, кризата в източна Европа което в крайна сметка всъщност не получават, защото британският кабинет на Уорд Шелбърн пада след като са представени условията, на които са се съгласили пред американците. А, новия кабинет а, реално е от политическите опоненти на Уорд Шелбърн, Уорд Норд и Чарлз Джеймс Фокс. Те не могат да се отметат от обещаните условия на американците, но а, се но не дават никакви допълнителни отстъпки и допълнително това прокарват закон на 2 юли 1783 година, с който ограничават търговията на САЩ с Карибския регион. Този закон има големи последствия за следвоенната ситуация. А, в крайна сметка. На 3 септември 1783 г. е подписан окончателния мирен договор, който признава независимостта на Америка. Франция е на път да банкротира, което налага Луи 16 да свика за първи път от 175 години френския парламент, което в крайна сметка води и до събитията. Задейства събитията, които ще доведат до Френската революция през 1789 година. Така че, да, реално в хода на мирните преговори, американците са тези, които успяват да се облагодетелстват за сметка на своите съюзници, които не успяват да си възвърнат инвестициите. И след войната всички са в тежко финансово състояние поради натрупването на множество военновремени дългове. Аз благодаря на Иванова за днешното гостуване. С нея в най-общи очертахме основните а, проблеми, които адресират нейните книги за Първата война и за Американската война за независимост. Това са два многопластови конфликта с дългосрочни последици. Ако проявявате по-задълбочен интерес към съдържанието им, може да си ги закупите. За повече информация може да разгледате нашия сайт на издателство Медиум. А за още видео може да следите нашият канал в YouTube. Благодаря ви за интереса.